Добър вечер, следва спорт по BTV. Аз съм Гергана Гунчева. Обилен снеговалеж прекрати двубой от първа лига между ЦСКА и Етър. След нулево първо по време на стадион Българска армия беше взето решение матчът да се доиграе в неделя от 17:30. Подробности за ситуацията ще научим от Калоян Кюркчиев. Калояне, здравей! Гери, здравей! Както със сигурност усещаш, доста заснежен е стадион Българска армия и единствената разлика, бих казал, с ски писта, да кажем, на Белмекен и нещо, което може да ни ориентира, че сме на футболен стадион, е именно ъговия флаг за изпълнение на корнер на стадион Българска армия. Двубоят пък иначе се изигра само през първото полувреме, резултат 0-0, и след като имаше консултации от страна на делегатите и официалните лица, съдии и всички останали официални лица, в крайна сметка се стигна до решението двубоят да не бъде продължен. Около 20-30 минутна беше подобна дискусия, която се проведе на стадион на Българска армия. Така че второто полувреме на двубоят ще се изиграе утре с начален час 17:30, такъв какъвто беше днешният двубой между ЦСКА и Етър. Относно това, което видяхме за 45-те минути накратко, още в 9-та минута гостите от Етър останаха с човек по-малко, след като Георги Александров първоначално получи жълт картон за грубо нарушение срещу Селино Кареасо. След това, след консултация с ВАР, главният съдия в крайна сметка промени своето решение и отсъди директен червен картон. ЦСКА имаше изключително много положение, общо 9 отправени удари, но в крайна сметка стражът Мартин Величков запази равенството поне за тези 45 минути, които се изиграха. Най-чистото положение пък за Етър беше в 29-та минута, когато Мартин Тошев удари града. Виждате какви са условията, със сигурност ще бъдат сложни и утре, да видим обаче дали двубоят ще започне в 17:30. Както е по план. Благодарим ти, Калоян Кюркчиев, за прекъснатия матч между ЦСКА и Етър. В Англия Ливърпул прекъсна серията от 23 поредни домакински победи на Манчестър Сити. Сблъсъкът на Ира в 65 срещи. В 80-та минута Трент Александър Арнолд изравни и разва Даруин Нунес, който се скара с Хосеп Гвардиола. В Испания Барселона пропусна възможността да измести Реал Мадрид от второто място в Примера дивизион. Каталунците направиха 1-1 при гостуването си на Райо Валекано, който няма загуба срещу Блаугранас след завръщането си в елита през 2021 година. Горещи футболни емоции има в момента в ефира на Ринг. Шампионът на Италия Наполи с новия си треньор Валтер Мадзари гостува на претендента за топ 4 в серия А – Аталанта. Резултатът в края на първото полувреме е 0-0. Ивет Лалова с ново професионално амплуа. Една от най-успешните български лекоатлетки проведе своя първи майсторски клас под наслов «Всички възможни победи». На мотивиращата лекция на Лалова за пътя до успеха присъстваха стотици. Имаше и този път през стартова треска, да. По-различна, малко по-сладка, но накрая спечелих медал. За мен беше златен, вярвам и за много други хора, които присъстваха днес, беше златен. Сред присъстващите беше и световната шампионка в тройния скок, сръбкинята Ивана Волета. Тя е човек, когото уважавам като атлет и като човек от 20 години. Впоследствие станахме приятелки, били сме в една и съща стая по време на състезания. Нямаше как да пропусна подобно събитие. Знам колко важна е промяната от лекоатлетическата писта към новия, различния живот. Ивет Лалова планира нов майсторски клас, който ще се проведе на 17 февруари. Решителен матч на двойки, който се играе в момента, ще определи изхода от полуфинала между Сърбия и Италия за Купа Дейвис. До тази развръзка се стигна, след като Яник Синер спаси 3 матчбола на Новак Джокович и го победи след 6-2, 2-6 и 7-5. Преди това Миомир Кецманович надигра Лоренцо Музети с 2-1 сета. Останете с прогнозата за времето и Боби Лазаров. Хубава вечер!